В това видео ще говорим за най-добрите начини да печелите пари с биткоин през 2025 година. Ето няколко ключови съвета. Първо, нека разгледаме притежаването. Това е стратегия, при която просто купувате биткоин и го задържате в дългосрочен план. Целта е да спечелите от растящата цена. Ако вярвате, че цената на биткоин ще скочи, това може да бъде добър вариант. Следващото е трейдингът. Това означава, че ще купувате и продавате биткоин, за да се възползвате от колебанията на пазара. Трейдингът обаче изисква знания и опит. Затова проучете и бъдете внимателни. Друг вариант е стейкингът. Вече има криптоплатформи, които предлагат доходност, ако оставите биткоините си при тях. Това е като пасивен доход. Печелите лихва върху вашите активи. И не на последно място, участие в NFT или DeFi проекти, където можете да използвате биткоин за финансиране на нови блокчейн проекти и да спечелите от тях. Важно е да помните, криптоинвестициите носят риск, затова винаги инвестирайте отговорно.